Здравейте хора, аз съм Диекс Александров, като мен е DJD. Днеска реших да заснема, че си правя втори YouTube канал. Чакайте, че съм гледал на YouTube. Та вие си знаете... чакайте. Правиш, бе. Ала аз не знам, бе, брат. Значи, това е... известно. Значи, това вие си знаете, че е моят канал, но може да намерите и още един, като просто напишете DJ X Александров и ще ви излезат два канала, тъй като единият е без снимка, защото сега го направих DJ малко чалга пуска, той чалгач. Сега и ето мене. Вие си знаете, нали, че това съм аз, но... Вие си знаете ли? Къде, брат, може да не знаят. Видяхте канала, сега мисля да поиграем малко на... Кое предлагаш ти между Слитарио или FNAF Ninja Freddy? Айде. Чао, гарче. Каква моята семка. Виждате хора, на втората нощ съм. Мисля да такова е секрет. Много голям секрет имаш. Так хора, значи почваме и... малко. Намали го това, да слушаме малко музика. Аре, май не са. Това затвори ли му е? Затвори му. Чакайте хора, съм... Къде една кукла? Тук е... Може да излезе? Да, на мен ми излиза. Много ли е страшно? Виж го Фреди, най-слабия Фреди. Как така най-слабия? Аз гледах, дет му режат главата. Един човек му режи. И после ония бъни. Той е? Зелен, това взема на яки. Зеления бъни му е хвърля. Защото... Аре, после ще го такова на компютъра пускаш. Ще сега ще го покажа. Островари, ще съм кучи и калвари. Мани. Значи хора, вие си знаете, че преди го снимах това нещо на рождения ми ден. Айде, бъни го няма. Чакам. Бънчо. Бънчо, знаеш към е? Майка ти чека. Муни. Добре, чакай, бе. Чакай само да мога надпис. Муни. Чика съм махнала туалетната хора. Ма те изчезнаха ли, бе? Я погледай. Да, чика изчезна. Мале, Благодаря ти, много си умен. Мале. Дишата убия, заклявам се. Чакай, бе, само... Спри го. Ако не ти слези Фреди, аз... Добре, хора, побима... Майката. Добре, хора, мисля това да бъде всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, абонирайте се за мене. Сега във втория канал ще качвам. Чао.